Ето, пак с бусовете изводи мръсни. 100% ето ги. Кенефите, вижте и младост 1, блок 372, вход 1, етаж 14, апартамент 83. Вижте квартал Малинова долина, улица Никола Юроков 2. Вижте в младост 1, апартамента на Тони. Вижте в Дървеница. На Леля ми снежи, ето тук тия педараси пак теглят. Пак са зверствали над семейството. Ето ви тия мъж. И както ви казах, квартал Изток мина. Един патрул, не спре го този извод със сивото, който винаги е тук. Ето и той. Суредите на мъчения. Да ми кажете нещо. На вниманието на Интерпол, на вниманието Виж Върховен съд погледнете ги тия изводи. Той пътуваше с мене корумпиран миш. Той също го имаме над 10 записа с жълто. Пътуваха с мене и пак си го. Къде се намирате, бе, парцали и изводи през? Погледнете какво. Ето вижте. Ами виждала съм го, да. И излезе от изток. Его то. Крадени пари ли? Какво правиш ти на банкомата? Църву и какво правиш от изток? Корумпиран миш. Его другия калтак тук зад мене как минава. Капитан първи ранг, буклук 20 години в държавна сила. Че ще вържа за тръбата. Нещастно копане. Верно. Аз съм си ползвал. Ето. Кажете ми, погледнете. Много ви моля за моментални мерки, защото пак ви казвам, ще почнем да ви избивам. Погледнете, хора. Същите изводи развлачват сестра ми, измъчвали се долу в гаража. За съжаление този път не можах да минем. Сигурен съм, че в едната стая беше зет ми, в другата той извод това момче, което се правеше на луд и така нататък, че спи. Но вратата към гаража, както и беше отворена, и същите изводи, които предишния път, защото аз тогава не съм стъпвала. Дори в изток не съм ходила, камо и да съм стъпвал там. Нито един път не съм виждал, дайте ме пита това. Не, аз бях прибриточек към го. Може да питат. Да, единия път като ходих, бях за малко пред нея и си тръгнах, но не съм ходила изобщо тогава, извинявайте. Не. И тогава пак за гаражи и сега само отвън викам банки. Стори ми се чуто. Ето погледнете. Ще ви разчекна нещо изводи мръсни. На вниманието на Интерпол. На вниманието на комисаря на Рупе. Погледнете къде живеем, бе, хора. Мършите мръсни, ето, отвлечено поен човек, ги изводите мръсни, същите. Нещо да ми кажеш, Радев, смъртни присъди изводи долни, ето, разлачваха семейство. Нещо да кажете, педераси престъпни. Его този извод, който беше сектанта, който беше от апартамента, излезе и сега на банкомата си тегли. Значи тия изводи пак са зверствали над семейството ми. И този път ви казвам, че ще влезем с качулаците. Където и да сте, дали ще в изток, дали горе, дали другаде. Ще ви намерим, ще влетиме. И на място. Ето да видите за какво става. Радев, смъртни присъди за вас. Но ние мръсни престъпни наркомани. Ето да видите Иван в апартамента с един гъс в изток,
обикаляха същите изводи и излезе сектанта от Димчо Дебелянов 1А, качи се с мене и тук на банкомата човека си тегли парички, след като са зверствали над семейството ми. Смъртни присъди за вас, съд и затвор, изводи мъсни за държавата. Това си нещо. Ето, опоени вътре в патрулката имаше опоен човек, изводи мръсни. На вниманието на Интерпол вътре в патрула имаше опоен човек. Много ви моля, гледайте какво става тук. Да видим дали няма някой опоен. Ето и тук същите. Как си позволяват и тия работи? Продължават мъжите, същите мъжи да зверстват над семейството ми. Радев, смъртни присъди за вас. Ери тия мъжи, същите, както ви казах в гаража, наложи се да звъня на външно. Как си ги представяте тия работи, бе? Самозабрали се мръсни изводи. Много ви моля за помощ, защото следващия път ще влетиме с качулатите. Ще ви пречукаме. Ето ги тия твари тук да видите. Какво чудо юдо невидено. Ужас, хора.